съм победител на тези... Тази вечер единственото, което ще кажа е, че огромна благодарност към демокрацията, към българите, че препотвърдиха нашата политика и че трябва да продължиме да управляваме. В едни спокойни преговори се надявам бързо да се направи правителство, което да отговори на очакванията на хората и във вътрешен план, а и в тази тежка международна обстановка, която има в момента. Благодаря. Има ли партия, с която няма да преговаряте за 10 сега и питаме?